И здравейте, хора, отбережме следващото видео. И в това видео ще играем Tom vs Die. Да, това да... Тази игра е една от, мисля, най-трудните игри, които нямаше съм играл. И целта на играта е да трябва да минаваме всичките нива правилно, както виждате в момента този хвърли. Трябва внимава да не падне твоя верката на главата. Опа, това се дали. Се пада от главата. Първо ниво беше недовършено. Hold speed out away. Трябва да въртиме в дясната... да разсмяхме. Добре, нека тайлът. Трябва внимава да не падне на земята. О, бе, то залепна на земята. Така. Трябва да ги свържеме. Давай. Добре. Така. Какво правим? Въртовно сложихме ръкавицата и... О, пребихме го. Нокаут. Така. Трябва да видим внимателно. Но да успяхме. Така. Какво е така? Трябва да направя... трябва да направя... тук трябва да го такова. Добре. Майко бързо ставай. Добре, успяхме. Така. Добре, сега трябва да хвърлим това в... успяхме. Добре. Сега. Това е някакво ново ниво. Ниво не съм го видял. Кое е това? Трябва да тапвам на екрана. Бързо. Давай. Добре, успяхме. Първи път се го играм, не се ферно странно. Тук го виждаме пак. Така, сега трябва... Какво правя? Те трябва да ги държа. Ама, не! Не успяхме. Така. Има последен живот. Така. Тап. Трябва да тапваме на точно зелен средата. Благодаря си. Беше като дали бомбони. Нямам думи просто. Тая игра е много странна. Така, трябва да тапваме на клеверката. Айде, давай да го бързне. Сблъскай. Супер. Така, нека продължаваме. Сега трябва много бързо. Трябва много бързо да... Добре. Така. То сме... Добре сме се направили сега. Добре, пак трябва да го таковаме това. Супер. То пак се намалта. Това е също много ниво. Трябва да таковаме. Трябва да внимаваме тези конуси да не ни блъснат. Блъснат се. Това е много странна игра. Включихме ново ниво. Още ново ниво. И после още едно ниво ще ни включим. Така. Знаете какво намисля да се сменя скин. Да се направим един скин. Така. Имаме коса. Сега ще му сложа брада. Ето така. Само направя. Ето ще купим това. Така. Добре, стана малко странно. Така. Слагаме такива чула. Ето такъв. Там тук някакво да гледаме. Така че отиваме да играем. Добре. Така, това е някакво ново ниво. Трябва да тапваме на екрана, за да може да караме самолет. Добре. И се блъснахме така. Добре, тук пак това ниво. Трябва единствено да тапваме. Добре, много бързо го минах. Така. Добре. Това е ново ниво. Те трябва да ги закараме на пътя. Така.
Добре, това трябва да го... О, тя трябва да му сложи балоните. Така. Това трябва отново да го намаля. Какво искаш, бро? И сега супер. Направихме го. Добре, това пълни хапа. То ни изяде главата, не хапа. То направо ни изяде главата. Добре. И отново то просто умря, брата. И сега да как се назва тази игра. Ще толкова добре. Па сега трябва да малко отново да падне флеверката върху нас. Супер. Така. Добре. Ще трябва да тапаме на екрана. Давай, бързо. Давай, не. Давай. О, успях. Добре. Така. Бързо. Напътя сега. Какво е това ниво? То не трябва да чувства това повърна, сега трябва да чувстваме това. Супер. Успяхме. Толкова сме добри на тая игра. Опа, те ме хапаха задника. Направо са го изяли, брат. Това на челюстта, брат. Добре. Да отпушихме ново ниво. И нова коса. По-скоро това е каска, майде. Добре, хора, правим последна игра и спирам с това видео, защото не искам да е толкова дълго видео. Защото не ми позволява да правим дълги видео. Добре, трябва да се държа. Добре да се хваляме на дръжката. Сега. Бе. Слязахме в автобусната свирка. Добре. Така. Добре, пак това не. Добре, супер сме така. О, не, умря. О, мага. И фракна ръката. Точно правил в него тъчния врат. Това е много странно. Игра. О, не. О, мага. Прекалено много се забързах. Томаш. И мечката му хапа. Добре, ето пак не бъде. И пак да помня. Добре. Пак паднах на букука. Добре. Не можахме да отключим ново ниво върт. Какво да се правим? Добре, хора, това беше така. Надявам се да ви харесал. Ако да правите. Ставайте лайк и бен чао. До нови срещи.